Вчера, между другото, Мирчев ми пише едни СМС-и, изядяха те, поголнаха те, ликвидираха те, ГЕРБ изчезна, ново начало е всичко. Кой е победение? ГЕРБ. А сега, щом е победен, се фащайте всички победители и от тук насетне си карат те влака. Да видят лесно ли е. Между другото, защото медийната им машина, ние видяхме и Пазарджик. Те изплашиха хората. Търчат на живи връзки. Киро, Асен, Лена, Боец, Рашков. Ние в тази помия не участвахме. Защото Томислав Дончев ми зададе един много добър въпрос. А ние що не ходихме в Пазарджик? Защото Томислав знае какво ще стане. Знаех, че по ромските махали ще е чудо. Корпоративния вод. Вие помните, Десислава, тя беше депутатка при вас. Нали, Деси, помните? Тя е водач на ново начало. Те, които ние ги пъдиме, те отиват там.